Здравейте на всички, добре дошли в нашия Gen Z гайд. В този гайд ще чуете абсолютно всичко, което ви е необходимо, за да бъдете успешни след като завършите училище и да успеете да си намерите работа. Аз съм Алекс, част от Evolution България, на позиция Senior Talent Acquisition и съм тук с Милена. Здравейте от мен, аз съм Милена, Employer Branding and Communication в Evolution България. Днес ще се потопим в една супер важна тема, именно какво да правите сега, след като сте завършили гимназия. Ще ви дадем полезни съвети относно това как да се позиционирате в професионалната социална мрежа LinkedIn, как да изградите своята първа автобиография и разбира се, как да намерите подходяща работа, която да съчетавате с учене. Накрая ще ви споделим и една супер вълнуваща възможност за работа в София, така че останете с нас. А междувременно може да ни задавате коментари в чата. Нека стартираме с първата ни тема – LinkedIn. LinkedIn може да изглежда много плашещо, особено в началото, когато все още нямате никакъв професионален опит, но всъщност е изключително важен инструмент за създаване на професионална мрежа от контакти. Алекс сега ще ни разкаже, ще ни даде малко повече съвети за това как всъщност да направим профила си, особено тогава, когато все още нямаме никакъв професионален опит. Да. Представете си, че LinkedIn е бизнес социална мрежа. Идеята е да сте там, да качате вашият опит, вашите грамоти, сертификати, образование и така нататък, като да, може би да разбием на няколко части създаването на LinkedIn профил. След като се регистрирате, едно от най-важните неща е да изберете правилната профилна снимка. Важно е да изглежда професионално, може би най-близко до някакъв вид паспортна снимка, ако така най-елементарно мога да го сравна. Тоест снимките от Instagram не стават? Да, да кажем, че не стават. Не е задължително да е на бял фон. Въпросът е, че е добре да сте вие единствено на снимката, без да има приятели с вас, без слънчеви очила, без прекалено разголени снимки, странни позиции, които сте заели. Идеята е да излъчвате професионализъм. Дали сега сте се снимали в Италия на някоя сграда, просто стига да ви е от деколтето нагоре. Да, точно така, от деколтето нагоре. Няма проблеми. Идеята е да ви се вижда в самото лице, препоръчително да не е в профил снимката, лека усмивка, стандартни неща, които и като отидете за паспортна снимка. Второто нещо е след това да си качите леко резюме или малко резюме или описание за това какво правите в момента, дали сте студент, и какво си търсите. И какви са всъщност страстите ви, интересите? Точно така. Като пример може да напишете, че сте любител, човек, който се занимава с анимация и в момента да кажем, че си студент по графичен дизайн. Това, което аз бях написала, когато бях студент, беше, че специализирам в корпоративна психология и имам интерес към човешките ресурси и в последствие, разбира се, и натам започнах да града моята кариера. След това е важно да опишете вашият опит. Все някъде сте правили стажове, дори почасова работа, летни работи, сезонни работи, може да ги опишете също. И важно е, като описвате вашият опит и също така какво сте учили, да започвате с това, което е най-старото да е отдолу и последното да е нещо, което в момента се занимавате или е последното нещо, с което сте се занимавал. И след като ги опишете тези неща, по дати, опитвате се да сте възможно най-точни през кое време, къде сте работили или къде сте учили, тъй като е възможно в последствие, когато кандидатствате за работа през този профил, да ви задават въпроси и идеята е да е вярно с това, което е написано, когато отговаряте на потенциално интервюиращия човек. Също така най-отдолу може да си отбележите какви са вашите soft skills и hard skills. Ако сте много добър в Excel или в правенето на мемета, е
нещо, което би било плюс, ако кандидатствате за позиция, която е свързана с social media и маркетинг. Също така дали сте добри в комуникационните умения, работа в екип, това са неща, които също могат да бъдат отбелязани в профила и доста якото от тези скилове е, че могат да бъдат ендорснати или по-скоро подкрепени на български от други хора и ваши познати. Защото идеята на LinkedIn е да създавате връзки и отношения професионални с хората онлайн, като това го правите чрез пращане на коннекшени. Препоръчително е в началото да започнете да изпращате коннекшени към познати и приятели и след това да се свързвате с хора, които са пряко свързани с интересите, към които вие потенциално бихте търсили работа или стаж и така нататък. И реално в момента, в който вече сте свързани с хора, които ви познават и сте работили заедно, те могат да подкрепят тези ваши умения, като ендорсват в самия профил това, че вие всъщност ги притежавате. Горе-долу това е. Да. И всъщност, освен хора, в LinkedIn могат да се следват и страници, някакви ваши интереси, статии, доколкото знам. Да, може. Важно е да се следват, да кажем, индустрии, от които вие имате интерес, защото в днешно време LinkedIn е доста по-популярен от стандартните джоббордове и сайтове, от които можеш да си търсиш работа и има по-голям достъп до различни позиции. Там дори може да си намерите позиция, която да е извън България, но си работи. Или да не е обявена дори в JobsBG, например. Да. Супер. Добре. От моя страна, това, което бих искала да дам като съвет е да гледате на профила си в LinkedIn като един жив документ, да го апдейтвате регулярно и както сте активни и поддържате Instagram страницата си, например, да се стремите да правите същото и в бизнес професионалния ви профил. Да. Също така може ако имате интереси и сте съзнания в някоя определена тема, която смятате, че в България няма толкова много специалисти, може да се качват и постове, точно както в Instagram, да се качват снимки, постове с description, какво си направил, какво си постигнал. Забелязала съм, че доста хора имат интерес в едно нещо и пишат в тази. Да. Но забелязвам, че някои хора в LinkedIn споделят съдържание, сякаш е Instagram или Facebook, така да малко по-лично, което според мен трябва да се отбягва и трябва да си имаме на ум, че все пак LinkedIn си е професионална мрежа. Да. Идеята е там да си направите професионалните коннекшени, за да може да ви се отворят доста врати след това в работна среда. Да, и съответно да споделяте неща, свързани с кариерата ви, дори и да нямате такава все още, то, например, завършването на училище или някоя грамота или някаква награда, която сте получили, е готин начин да стартирате постването си в LinkedIn. Да, дори и доброволческа работа и стаж също може да бъде качен. Супер! Ако имате някакви въпроси относно LinkedIn, сега е момента да зададете своя в коментар. Сега нека преминем към темата за създаване на първата ви, вероятно, автобиография или CV, с което вече кандидатствате конкретно за позиции, най-редовно в така наречените джоббордове, от които най-известен е JobsBG, например. Алекс, какво е най-важното за създаването на едно CV? Най-важното е да си качите правилните актуални данни за контакт. Телефонен номер и имейл адрес. Тъй като, за съжаление, се случва доста често да отваряме CV-та, някои да липсват, други да не са актуализирани след като е имало промяна. Също така, когато вече се появявате в професионалния свят като възрастен човек и си търсите работа, бих препоръчала да си направите нов имейл адрес. Защото имейл адресите, които се появяват в CV-тата, са страшно креативни, но много непрофесионални. Затова със сигурност бих препоръчала просто да си направите един нов имейл адрес, тъкмо ще имате и памет там, първо да получавате оферти за работа. Препоръчително е данните за контакт да бъдат сложени в горната част на CV-то. Обикновено в ляво се слага снимката, която
повечето случаи бихте използвали в LinkedIn и под снимката да си сложите данните за контакт, като може да добавите и URL линк към LinkedIn профила ви също. Ако случайно човек не може да се свърже с вас по телефон или по имейл, могат директно да ви пратят съобщения там и може да водите комуникацията по чат, ако това е нещо, което вие предпочитате. След това пак, тъй като има хора, които имат различни качества, може да кандидатствате за различни позиции. Важно е да адаптирате CV-то и специално краткото резюме за вас да бъде адаптирано и написано специално за позицията, за която се кандидатства. Не очакваме повече от 3 до 5 кратки изречения, просто защо бихте искали да кандидатствате за позицията, каква е вашата мотивация, с какво бихте те принесли, като работите на тази позиция в нашата компания. И след това вече пак започвате с изброяването на вашият предишен опит и образование, сертификати, курсове, които сте взели, и пак е важно да започвате най-отдолу да са най-стария опит и най-отгоре винаги да е това, което последно сте правили. В CV-то бих препоръчала също пак с булети или с тирета да отбележите. Обикновено пак като се форматира, се слага от лявата страна, пак вашите качества, soft skills. Дали си комуникативен, дали можеш да работиш в екип, ако говориш различни езици, нивата на езиците и така нататък. Да. Колко дълго трябва да е едно CV? То може би вече това е по-релевантен въпрос за хора с повече опит. Но ми е интересно да разбера от ваша гледна точка кои CV-та правят повече впечатление. По-скоро дългите, няколко страници с описание или по-скоро по-сбитите и кратки? Важно е да има поне 2-3 изречения под всяка позиция, да се разбере човек точно с какво се е занимавал, докато е работил там. Със сигурност CV-та, които са повече от 2 страници, са CV-та, които ние не гледаме до край. Гледаме в началото, последните 2 години какъв е опита в повечето случаи и след това приключваме. Ако е над 3 страници, със сигурност никой няма да прегледа назад. Нали, разбира се, човек, когато е с 10 плюс години опит, е невъзможно да има кратко CV, просто защото човек е сменил работа, сменил е различни позиции, имал е растеж, различни дейности е извършвал и е нормално, но бих препоръчала да се фокусирате върху малко по-кратко избито съдържание. Все пак това е, кажем, вашата визитка, която трябва да ни грабне, но няма да ни грабне, ако е по-дълго, по-скоро би ни грабнало, ако визуално изглежда по-добре, чисто като дизайн. Да, това ще да питам всъщност. Доколко е важно как изглежда CV-то? Много е важно, особено като човек, който преглежда понякога по 80 до 100 CV-та на ден. Със сигурност, когато са избрани правилните цветове, малко по-топлите цветове, фонт да е избран по правилния начин. Идеята е тук да е направено възможно Опростено, може би? Естетично? Естетически да изглежда добре и да не е претруфено, точно така. Има един тул, който е безплатен, има безплатни темплейти. Препоръчвам хората, които не знаят как да направят CV-то, тъй като там формата, който ние очакваме да видим, е спазен. Казва се Canva. Там може директно да си наливате вашата информация, форматирано е всичко, готово е за вас и после само го сваляте в PDF и ни го пращате или ни го качвате на нас в сайта. Препоръчвам също PDF, а не други формати, тъй като понякога те се чупат. Добре, относно езика, има ли някакъв стандарт, да речем английски, на което всяко CV трябва да бъде, или зависи от позицията? Аз, да речем, от моя опит, като съм била по-малко особено, ако обявата е била на български език, съм изпращала CV на български и обратното. Тоест, има ли някаква такава нужда да се съобразяваме с конкретния език на публикуване, да речем, или просто трябва да изготвим CV-то си само на английски, например, и да го изпращаме навсякъде така? Повечето интернационални компании, които гледат CV-тата, в България специално, очакват CV-то да е на английски език. Дори позицията да не изисква високо ниво на английски, а просто говорим английски, прави по-добро впечатление CV-то да е на английски език. Да, както и предполага всъщност. Да.
Добре, и още един въпрос относно съпоставката между LinkedIn и CV. Това, което аз разбирам, например, е, че CV-то е доста фокусирано върху конкретната позиция, която си търсиш. Докато LinkedIn е един организъм, който си живее непрекъснато и той трябва да е винаги адаптивен и да някакси да пасва на много различни потенциални възможности, които биха дошли към теб. Но задължително ли е, ако имам LinkedIn, да имам и CV? И обратното. Мога ли да кандидатствам само с CV, без да имам LinkedIn? В началото, когато те първа стартираш кариерата си, е препоръчително да имаш и LinkedIn и CV. Впоследствие, когато човек вече е придобил опит в сферата, в която е решил да гради своята кариера, от личен опит мога да споделя, че последните 3 пъти аз не съм кандидатствала по позиции, а на мен ми пишат в LinkedIn да ми предложат позиция. Когато стигнеш този етап, в който вече ти не търсиш активно работа, а работата идва при теб, тогава CV-то не е нужно да съществува. А от LinkedIn може да, като човек, който прави подбор, може да свали, ние имаме достъп до вашите профили и можем да си свалим вашия профил в PDF формат. И реално така имаме достъп до горе-долу същата информация, защото и LinkedIn и CV-то са с еднаква информация. Просто да, както ти спомена, CV-то е малко по-адаптирано за самата позиция, за която си кандидатствал, но рядко се случва хора да кандидатстват за много различни позиции. Обикновено са в един сектор или в една сфера. Да, но важно, според мен, когато стартираш кариерата, трябва да ги имаш и двете. В последствие вече, след като имаш придобит опит, може би след 4-5 година, стига LinkedIn профила да ти да апдейтнат, нещата са окей. Супер. Добре, и може би финално да дадем съвет винаги да проверявате за правописни грешки и да хвърляте едно око на неща като запетаи, пунктуация, изпуснати буквички и така нататък. Има също един тул, който е безплатен и се казва Grammarly. Може да си го инсталирате на вашия компютър и той много лесно ще ви покаже къде евентуално имате пропуск. Защото мисля, че се случва често да намирате правописни грешки, които понякога стават неволно, но пък правят негативно впечатление. Да, за съжаление се случва. Важно е да се вгледате в детайла. Вие правите това CV веднъж, след това ще го апдейтнете, след като си напуснете работата. Не е нещо, което постоянно поддържате и нали. Важно е в момента, в който го изготвяте, да бъдете фокусирани, да прегледате детайлите. Дори ако имате нужда да го дадете на приятел, който просто да го проуфридне, не става въпрос той да ви го напише, но просто за да провери от трета гледна точка как всъщност изглежда отстрани CV-то. Супер! Ако имате някакви въпроси за това как да създадете своето CV, може да ни пишете в коментар въпроса си. Сега преминаваме към следващата ни тема на разговор, а именно работата докато учиш. Намирането на работа докато си в университета може да е сложно, но пък същевременно ти дава според мен доста бенефити. От една страна шанса да получаваш финансова независимост и да разполагаш с повече доходи, но и от друга, може би по-важната, това да започнеш да изграждаш професионалната си мрежа от контакти и да започнеш да трупаш опит, който в последствие би ти бил изключително ценен, вече след като завършиш. Съгласна съм с теб. Всъщност, главното нещо при търсене на работа по време на университета е да търсиш гъвкаво работно време или варианти за непълен работен ден. Аз, когато бях в университет, ми се отдаде възможност да работя с смени, които са вечерни. И реално през деня можех да ходя на лекции и вечер изработвах часовете, които са нужни. Хубавото е, че повечето компании, които предлагат възможността за гъвкаво работно време и непълен работен ден, работят на график и стига човек да се изработил хикс часове, за които е подписал договор на седмична база. Няма значение кога тези часове са изработени. Важното е на края на месеца часовете да са изработени. Дали са били в неделя повече часове, а понеделник до сега да си почива малко повече.
нещата се случват. Да, всъщност ние имаме пример за точно такава позиция в София. След малко ще разкажем за нея. Преди това я ще дам пример с мен. Когато аз учех, също работех почасово, като хостеса на различни събития. Но по-интересното е, че именно по този начин започна професионалния ми път, свързан с маркетинга и събитията, което днес правя вече на високо ниво, но още когато бях на 19 и на 20, така леко започнах да се докосвам до този свят и реално буквално стартирах от нулата. Така че наистина това, което си изберете да работите докато учите, може до голяма степен да оформи следващите ви кариерни стъпки. Да, със сигурност изграждането на работна етика е ключово. И това. Да. Дори само да работиш на entry-level позиции в началото, заради това, че те са единствените, които позволяват флексибилити да съчетаеш с университет. Но изградиш ли работните си навици и покажеш, че имаш професионално отношение и можеш да менажираш времето, което е ключово да можеш да ходиш на университет и на работа, качество, впоследствие е много по-лесно хората успяват да стартират кариера в насока, в която вече те искат да бъдат фокусирани. И смятам, че това, което се вижда около нас и това, което наблюдаваме, хора, които са работили по време на университета, много по-бързо стават успешни и изграждат кариера, защото вече идват с опит, който е от entry-level. И всъщност тези така наречени soft skills, точно за така, които днес е модерно да се говори, като комуникационни умения, тайм менеджмент, умения за работа в екип, спазване на срокове, идване на време на работа и въобще неща, които на пръв поглед изглеждат много елементарни, но всъщност са изключително важни. Да. И без да се сблъскаш с динамиката да трябва да ходиш на университет и на работа едновременно, може би много трудно би могъл да ги изградиш на такава ранна възраст, защото в началото, когато ходим на училище, ние имаме графици и пишат ни неизвинени отсъствия и по някакъв начин имаме една рамка, в която трябва да сме. В университета и в работата никой не те следи до такава степен. От теб зависи дали ти ще отидеш на лекции и от теб зависи дали ще успееш да си менажираш времето и да го комбинираш ходенето на лекции с работа. Абсолютно. Сега идва време за най-интересната част от нашия семинар, а именно конкретно предложение за работа за всички от вас, които нямат опит, но искат да стартират кариерата си подобаващо с доста добро заплащане. В момента предлагаме 3 възможни позиции за работа при нас. Това са English Speaking Game Presenter, Turkish Speaking Game Presenter и Shuffler. А какво значи всичко това? Сега ще ни разкаже Алекс. Може би да започнем първо от това какво точно е позицията Game Presenter. Гейм презентър е човек, който стои пред камера в нашото студио в София и моделира онлайн игри. Като някои игри са лайв, има различни клиенти, клиентите ви виждат вас на камера, но вие не ги виждате. Има онлайн чат, с който може да си комуникирате с клиентите, но идеята на човека е да забавлява нашите онлайн клиенти, които стоят зад камера и да обяснява правилата на играта. Това звучи малко като да стримваш в Twitch, само че ти се заплаща. Да, доста. А говори ли се с клиентите и по скрипт ли се действа или по-скоро хората импровизират? Хората импровизират, има скрипт, който е важно да бъде следен, но няма проблеми да се излиза от този скрипт. Стига човека да се чувства комфортно. Не е нещо, което ние очакваме от хората. Важното е основите на скрипта да бъдат спазени. Не се комуникира с клиентите по никакъв начин. Те не могат да си говорят с вас. Единствено могат да комуникират те помежду си по чат. Вие докато моделирате играта, виждате самия чат, но не може да пишете. Те обикновено в чата комуникират помежду си какво се случва с играта, някой ако е направил грешка, може някой да му се присмее. Стандартни неща за когато седнеш и почнеш да играеш примерно онлайн на PlayStation. Тогава, както примерно ти седнал и играеш с твоите играчи, комуникирате и си говорите, в случая там те са на чат. Да, няма разговори. Няма. Супер. И в този ред на мисли всъщност,
и за двете позиции са нужни базови познания по двата езика, т.е. за English Speaking Game Presenter базови познания по английски език, а за Turkish Speaking базови познания по турски език. За шъфлър, какво е нужно там и какво точно прави шъфлъра? Шъфлъра е човек, който най-лесно обяснено е човека, който размества картите. Тази позиция е подходяща за хора, които са малко по-срамежливи пред камера, имат нужда да съберат малко повече самочувствие преди официално да станат гейм презентъри, защото шъфлъра минава за не повече от около 3 до 5 минути на камера, размесват естетата по специален начин, по който ние сме ги обучили предварително спрямо различните онлайн игри, които предлагаме, и след това минава на следващата маса. И там размесва картите, обикновено размесват до 4 различни маси картите и след това отиват на почивка. Да, разкажи ни повече всъщност за смените и за почивките. Да. Значи, страхотното при нас е, че може да се работи и на 4, и на 6, и на 8 часов трудов договор, като отскоро започнахме да оперираме 24/7, което означава, че имаме доста различни смени, които можем да предложим. Включително и нощни. Да, имаме нощни смени, сутрешни, междинни, като има възможност да се избира между смени, които са 8 часа или 12 часа. Това, което забелязвам, когато съм в офиса при тях, е, че те имат много почивки, което е страхотно. Това един кол-център не може да го даде. И общо взето на между 30 минути до 2 часа работят, след това винаги имат 30-минутна почивка. Почивките са доста повече от това, което дори по закон България сме длъжни да даваме. Просто заради естеството на работа смятаме, че е важно човек да ресетне преди да влезе отново на камера. И за това се предоставят и тези почивки. По времето на тези почивки екипа се забавлява страхотно. Много е сплотен, страхотни млади хора. Наистина е уникално самото изживяване, вайба, да бъдеш там и да виждаш хората, които работят на такива позиции. Да, потвърждавам. Това са млади хора между 18 и 23, бих казала. Имаме PlayStation в офиса, имаме много готина chill зона, където хората се събират, говорят си. Доста често правим и вътрешни събития за тях, особено за момичетата, ако има такива, които ни гледат. Между другото, подсещам, че може да задавате въпроси в коментар. Правим много готини събития за служителите си, като например workshop-ове за грим, за стайлинг. Непрекъснато имаме инициативи в офиса, като безплатен сладолед лятото, безплатни плодове. Въобще стараем се да се грижим за служителите си по начин, по който те да си намират тази свежест и този ентусиазъм на работното място. Т.е. да не е типичния офис и да не е типичното работно място, на което ти е скучно. Да. Важно е да се отбележи, че тъй като сме още в много начален стадий на студиото, има много възможности за развитие и се отварят доста позиции, тъй като колкото повече растат гейм презентърите и шъфлерите, оттам се отварят позиции, които да менажират екипите, които да правят графиците, защото в такава голяма корпорация като Evolution се стремим да имаме хора, които да отговарят за абсолютно всичко разделено на екипи, а не да имаме едни тим менеджери, които да отговарят за екипа, да правят графици и всичко. Имаме различни хора, които по този начин всъщност се отварят и различните позиции и спрямо интересите на хората бихме могли да насочим и качествата, които притежават, разбира се, да насочим към коя позиция би било най-добре за тяхното кариерно развитие. Имаме доста студенти в момента, които се занимават с психология и учат човешки ресурси, които биха искали. Дори имаме един колега, който направи стаж в нашия екип, защото имаше нужда точно от човешки ресурси стаж. Предоставяме и тези възможности. Да, всъщност ние си наемаме всички хора вътрешно. Вече сме достигнали лимита на хора, които сме наели отвън, тъй като ние сме отскоро. И вече от тук нататък всичките ни кадри, било то в маркетинг, в човешки ресурси, в финанси, в пърчесинг, те ще бъдат наети от хората, които в момента са гейм презентъри, което е една супер възможност и буквално можеш да стартираш кариерата си от първата работа, да стигнеш до много високи нива, без да се налага да смениш компанията. Да, тези възможности ги предоставяме и разбира се, за да можем да
ви предоставим възможност да минете на следващото ниво, на следващата позиция, гледаме да предоставим и обучения на хората. Всъщност, не е нужен никакъв опит, както стана ясно. Един новодошъл човек при нас преминава през първото си обучение, което е напълно безплатно, т.е. то е платено, то влиза като част от работата ти. И за една седмица вие изцяло се обучавате на дейността, която ще извършвате. Да, точно така. За гейм презентърите обучението е 5 работни дни по 8 часа, а пък шафларите е между 3 и 5. Според зависи, нали, как човек се справя, но в повечето случаи 3 дена са напълно достатъчни на 8 часа обучение. Както спомена, заплаща се. И хубавото при нас е, че защото масово наемаме хора, които са без опит, първите 3 месеца гарантираме бонуса. Когато стартираш при нас. Имаме много бонуси. Имаме много бонуси, освен всичките инициативи и събития, които присъстваме и предоставяме за служителите, има и месечен бонус. Това, което е страхотно при нас, е, че смятаме, че първите 3 месеца, когато дойдеш без никакъв опит, се чувстваш некомфортно, все още не си със самочувствието, когато излезеш пред камерата, е напълно нормално да се правят грешки. И заради това ние гарантираме първите 3 месеца този бонус, за да може вие да се почувствате комфортно и след това да успявате да го достигнете на база вашия перформанс. Да, но освен този бонус имаме и допълнителни такива, като например всеки месец излучваме по един гейм презентър и по един шъфлър, който се е представил най-добре, даваме паричен бонус, имаме и най-различни инициативи, както спомена Алекс, мога да дам пример с последната ни такава, тъй като имаме още един бонус, който е за препоръки, т.е. служителите, които правят препоръка успешна, т.е. викнат приятел или познат, който също започне работа при нас, получават паричен бонус, но последната ни инициатива, всъщност точно миналия месец, беше тази, че всеки един човек участваше в състезание и човекът направил най-много успешни препоръки, си спечели вчера най-новия часовник Apple Watch, което е супер готина награда, особено за млади хора. Т.е. ние инвестираме в служителите си, опитваме се да мислим out of the box и искаме да ви даваме различни стимули и награди непрекъснато. Така е. Пък преди това имахме една друга инициатива, която беше страхотна. Бяхме спонсор на едни от партитата за July Morning на морето и бъдейки такъв спонсор, те ни дадоха много аксес и VIP тикети. Доста от служителите успяха да се организират, тъй като имахме малко повече, дори успяхме да им раздадем и за техни приятели и познати. Страхотното беше, че аз бях там с моят екип и си говорихме с посетителите на партито и наши колеги, като ни видяха, че сме там, за да комуникираме и да реално да предлагаме позициите, които в момента имаме отворени, те също се включиха. Просто показва колко сплотен е екипа и независимо от това, че всъщност не сме от един екип в момента, това не означава, че няма да се включим и да помогнем, за да можем да растем заедно в компанията. Да. И всъщност сетих се да те питам относно бенефитите, относно допълнителните придобивки, които предлагаме. Можеш ли да ни кажеш какви са те? Допълнителните придобивки, които Evolution предлага, са допълнително частно здравно осигуряване с включен дентален пакет, 20 дена платен отпуск. Ако човек по време на ако човек, който работи в момента в Evolution, реши да се омъжи или да се ожени, тогава има допълнителни дни отпуск. Най-големите бенефитс за мен са flexible работно време, работа на смени и възможността да работиш на 4, на 6 и на 8 часа. Да, но и мултиспорт карта. Има и мултиспорт карта, като има вариант за мултиспорт карта, която е напълно безплатна, малко по-ограничен пакет и вече на преференциални цени за служители, пълния мултиспорт пакет.
Да, тук всъщност искам да кажа нещо, за което се сетих докато ти говореше. Забелязвам доста често, особено за първа работа, младите хора и студентите са склонни да започват на места, които не са съвсем легално изрядни, т.е. не им плащат осигуровките изцяло, опитват се някакси да заобиколят закона, което може би като си на 18 не ти прави такова впечатление и не те интересува толкова, но това е важно и когато вече стартирате професионалния си път, ще разбирате все повече и повече, че е важно. И всъщност Evolution е мястото, на което няма как да видите такъв тип несигурност или не спазване на някакъв закон. Ние сме изцяло изрядни, плащаме пълните осигуровки на нашите служители, тъй като сме огромна компания, основана в Швеция и сме една огромна структура, която просто няма как да си позволи нещо да не е наред и да не е изрядно. Така е. Гледаме по всякакъв начин да спазваме законите. Смятам, че това, което спомена, се случва, защото няма толкова много възможности за студентите, освен да бъдеш сервитьор или доставчик на пица. Реално тези места за работа гледат да спестят и да не плащат данъци към държавата и заради това всъщност се възползват от студентите, че имат нужда от работа на такива условия и се опитват да ги пресират реално да не им плащат пълните осигуровки. Както ти спомена, е много важно. На 18 със сигурност не те интересува какво ще взимаш, когато си пенсия и случайно, когато излезеш болничен, защото може би повечето все още живеете с родителите ви и не е толкова осезаема разликата, но в момента, в който излезете вече напълно самостоятелно и болничния ви е доста по-ниска сума от това, което сте свикнали да взимате, защото може би ви осигуряват на по-малка заплата. Доколкото при нас взимате абсолютно същите пари, когато сте болничен или не, просто защото законът в България е такъв. И така, това беше всичко от днешния епизод на The Gen Z Guide. Надяваме се да сме ви били полезни, независимо дали ще стартирате само университет, само работа или ще съчетаете и двете. Може да ни последвате в Instagram, evolution_България, където качваме най-актуалните новини и разбира се, винаги може да ни пишете там, ще ви отговорим максимално бързо. Може да кандидатствате директно за нашите позиции на work@evolution.bg, ще оставим линк долу в описанието. Благодарим ви за това, че ни гледахте и ако имате някакви въпроси, както Милена сподели, ние сме винаги на среща. Чао! Чао!